Здравейте. Господин премиер, акцентите от разговора ви с вашия македонски колега. Да, на тази среща беше министър-председател на Македония, външния министър, аз министър Генчовска и обсъдихме, че най-важното за двете правителства в този момент е да имаме конструктивен диалог, той да продължава, да не се поддаваме на провокации от различни групи, които се опитват да нагнетат напрежение и само през конструктивен диалог ние ще можем да продължим в посоката на добросъседство, която и двете правителства в момента искат. Така че всъщност препотвърдихме това, което сме казали и досега, че се надяваме пътя за нас от българска страна да и аз ще направя всичко възможно да говоря с президент, когато се върна, че следващата стъпка е да се направи едно КСНС, консултативния съвет при президента да се свика, да обсъдиме всичко, което до този момент сме направили, от всичките двустранни срещи по различните министерства. След това, на базата на така едно споделено общо мнение, потенциално да се, ако има някакво решение, което се вземе на КСНС, едновременно с това да имаме и уважението, разбира се, нашите коалиционни партньори, всички да чуят мненията на базата на това докъде сме стигнали. На КСНС се надявам Министерство на външните работи, когато даде своя доклад, всички да имат абсолютно ясна информираност по всичките стъпки. Все пак са минали 6 месеца и ако трябва да се вземе някакво решение, то институцията за това решение ще бъде българския парламент. Така че от тази гледна точка ние изяснихме това и на нашите колеги и за конструктивния диалог, който от тук нататък продължаваме и не допускайки всякакви тип провокации да задават дневния ред на тези отношения. Отбелязахте ли напредък в тези отношения, господин Петков? Ами всъщност това, което се случи, много от министерствата вече са направили доста работа заедно. Нали, винаги фокус е вето, не вето. Въпросът е тук, че да видим нещата, които вече сме направили. По министерства, външно министерство също ще даде цялостен доклад на това, което се е случило 6 месеца. Минали са 6 месеца, нали? Това не е КСНС, не беше вчера, то беше преди 6 месеца. Така че мисля, че и аз това ще се надявам сега, като се върна, да говорим с президента, да обясня защо аз мисля, че това е една добра следваща стъпка, но разбира се, крайното решение си е негово по Конституция. Какво нарича имаше провокация? Някакъв срок, с който се обвързахте и не, двамата с господин Ковачевски? Не сме се обвързали в никакви срокове, това трябва също да е ясно. Единственото, което се обвързахме е да държиме добрия тон, конструктивната работа на ниво външните министерства да продължат работа, защото има и професионална работа във всичките тези стъпки, които трябва да се извършват, така че да има реален напредък, както и всяко едно от министерствата. Единственото, което си обещахме, е наистина конструктивният тон да бъде запазен. Очакваме следващите седмици, месеци, хората да са, нали, различни групи, които не искат добросъседство между нашите две страни, да се опитват да правят провокации. Потвърдихме си, че посоката за добросъседство е важна, обща и това може да се постигне, когато работим заедно. И какво наричате провокации? Все пак отговорете, моля. Какво наричате провокации? Съвет за сигурност, знак за какво ще е това според вас? Ами, аз се надявам, че в нашия разговор това, което се вижда, е, че този формат, аз иначе, нали, има различни формати, но този формат е наистина формата, когато трябва национално съгласие, защото формат коалиционен съвет е много важен и аз това ще го свикам от моя гледна точка и ние ще говорим с коалиционните партньори. Но на нас ни трябва по-широк консенсус и затова трябва и опозицията да бъде информирана, знаеща. Много е важен този въпрос, за да бъде ограничен до само една група партии. И така, че така, защото няколко пъти днеска колегите в София питаха президента, ще свикате ли съвет по сигурност и той няколко пъти не отговори. Затова ви... Аз предполагам, че той иска да направим разговор заедно, когато се върна, за да бъде напълно информиран причините, за които аз мисля, че
това е конструктивна следваща стъпка вътрешно на ниво България. За мен най-важното е всички българи да се чувстват, че по тази тема българското правителство изисква и се надява на широка обществена подкрепа за каквото и да било. И като ме питате какви провокации има. И всякакви слухове се чуват, еднолични решения, едностранни, такива неща те просто вкарват напрежение, което е на база невярна информация. Всъщност трябва да работим с вярна информация, трябва да създадем максимално широк формат и трябва да всички да знаем, че последния мандат за каквото и да е било решение във връзка с Северна Македония е на парламента. Благодаря ви.